Творческият път на Хирокадзу Корееда. Надали има японец, който не е чувал името на Хирокадзу Корееда. Филмите му са характерни с силно емоционални сцени и трогващи сърцата на зрителите герои. Корееда не се ограничава в избора си на теми и персонажи. Засяга най-различни актуални проблеми, свързани с човешките ценности и морала, препятствията на живота, семейните взаимоотношения, загубата, бедността и несправедливостта. Той дава гласност на онеправданите, хората сполетени от нещастие или тънещи в крайна бедност. От богати бизнесмени до бедни и разорени бащи, набедени и погрешно осъдени, както и малки деца, оставени на произвола на съдбата, Корееда подхожда с голяма доза съчувствие и разбиране, излагайки пред зрителя суровата действителност, която заобикаля героите му. Днес ще разгледаме пътя му като режисьор, емблематичните му творби и уроците, които споделя чрез изкуството си. Хирокадзу Корееда е роден на 6 юни 1962 г. в Токио. От малък мечтая да стане писател и затова изучава литература в университет в Аседа. Там той развива интерес към предаването на различни истории. Тази своя страст Корееда развива в сферата на киноиндустрията. Преди да започне кариерата си като филмов режисьор, Корееда работи като асистент-режисьор на документални филми. В крайна сметка се насочва към режисурата и през 1991 година излиза първият му телевизионен документален филм "Уроци на едно теле" Мо Хитоцу но Кьоику. Корееда има немалко филми, които се считат за едни от най-завладящите такива в японското кино. Понеже са много на брой, днес ще разгледаме само някои от най-известните му филми и наградите, които печели с тях. Мабороши но Хикари. Първият му световно признат филм се казва Мабороши но Хикари. Заглавието в буквален превод означава "фантомна светлина". Във филма се говори за живота на Юмико. Нейният съпруг бива прегазен от влак, като се предполага, че това е опит за самоубийство. Юмико остава сама с сина им. Впоследствие тя се омъжва за Тамио, който е вдовец. Главната тема във филма е скръбта и загубата на близък човек, на член от семейството. Въпреки че съпругът на Юмико не се появява като фантом или дух, той е олицетворение на такъв, понеже тя не може да спре да мисли за него и за миналото им. Филмът си помага с ретроспекции, за да покаже живота на двойката и Юмико се мъчи да разбере причината, заради която съпругът й се самоубива. Филмът е бавен, минималистичен, но много трогателен и въздействащ. Корееда си служи с пейзажа, природата и звуците в нея, както и с известна доза тишина, за да предаде този ефектен минимализъм. Спокойствието на природата и течението на времето контрастира с бурния живот на Юмико и новият ти съпруг. Те се опитват да преустроят животите си, като преодолеят препятствията в тях и да постигнат хармония, такава каквато има в природата. В същата година на излизане на Мабороши но Хикари, Корееда печели наградата Златна озела във филмовия фестивал в Венеция. Никой не знае. Именно чрез филма "Никой не знае" Корееда печели славата си като велик режисьор. В този филм се говори за 4 деца, изоставени от майка си в неогледен апартамент. Децата живеят в бедност и единствено най-големият брат може да излиза от апартамента и да им намира пари, храна и прочее, докато останалите не трябва да бъдат виждани да излизат от апартамента, нито могат да посещават училище. Темите за изоставянето, за липсата на родителска любов, оцеляването, силата на човешкия дух и крехкостта на семейната връзка са засегнати в този филм. Корееда засяга общо човешки актуални теми, разисква сложни социални проблеми и обръща внимание на трудностите на живота на малкия човек. Филмът получава наградата най-добър филм, а Корееда наградата най-добър режисьор на 47-те награди "Синя лента". Какъвто бащата, такъв и синът. Във филма се говори за 2 семейства, чието деца са били разменени по време на раждането им. Филмът обръща внимание на темите за щастието, бедността и богатството. Бащата на едното семейство е бизнесмен и въпреки че семейството му е финансово стабилно, той няма добра изградена ценностна система и не може да спечели любовта на сина си чрез пари и подаръци. Докато от друга страна, бедното семейство изглежда по-щастливо, защото родителите прекарват повече време с децата си и ги оставят да се забавляват и развиват, вместо да имат очаквания те да са академично перфектни. Всички герои изпитват трудност в това да свикнат на настъпилите промени в двете семейства, сещайки се за спомените, които са имали преди размяната на децата. Филмът е считан за един от шедьоврите на Корееда, защото разглежда сложността на семейните динамики и набляга на факта, че едно семейство не се нуждае от кръвна връзка, за да е щастливо и цяло.
Филмът излиза 2013 и същата година е номиниран за наградата Златна палма на филмовия фестивал Кан. В крайна сметка печели наградата на журито. Малката ни сестра, Умимачи Дайари. Малката ни сестра е поредният филм, с който Корееда жени успех. Историята проследява 3 възрастни сестри, Сачи, Йошино и Чика, които живеят заедно в Камакура. Те пътуват за погребението на отчуждения си баща и там се запознават с плахата си доведена сестра на тинейджърска възраст Судзу. Трогнати от положението, в което се намира Судзу, сестрите я канят да живее с тях. Филмът изследва темите за семейството, любовта и прошката, като по нежен и прочувствен начин показва укрепващата връзка между сестрите и как работят заедно, за да превъзмогнат своите трудности. Това е поредният филм на Корееда, който е номиниран за наградата Златна палма в годината си на излизане – Джепчи. Въпреки че до този момент Корееда вече е познат извън Япония, с филма Джепчи вече наистина се прочува в чужбина, особено на запад. Филмът е за бедно семейство, което оцелява чрез кражби. Осамо и съпругата му Нобуйо живеят заедно с семейството си в малка къща в Токио, като всички заедно се опитват да свържат двата края. Един ден те намират изоставено момиченце на име Юри и решават да я приютят, грижейки се за нея като за свое собствено дете. С времето семейството изгражда силна връзка с Юри, но на цената тайните им да изплуват на повърхността. Впоследствие се разбира, че това е едно избрано семейство и че повечето членове на семейството нямат кръвна връзка помежду си. Във филма се разглеждат вече споменатите теми в предишни филми на Корееда, като бедност, обич, оцеляване, истинското значение на едно семейство и както не се ограничава само до кръвни връзки. Това е първият филм на Корееда, както и първият японски филм от 20 години насам, който печели наградата Златна палма. Филмът също така е номиниран за Оскар за най-добър международен филм. Творчеството на Хирокадзу Корееда е доказателство за неговата дълбока чувствителност към човешката природа и социалните проблеми. Чрез своите филми той не само разглежда личните изпитания и трудностите на героите си, но и поставя акцент върху всеобхватни теми като семейството, моралните избори и социалната несправедливост. Творбите му дават възможност на зрителите да се замислят за истинската същност на семейните връзки, както и за значението на любовта и разбирането. Корееда не само изобразява тежката реалност, с която се сблъскват много хора, но и отправя послание за състрадание и общо израстване. Без съмнение, предстои да бъдем свидетели на още много завладяващи филми, които ще продължат да пленяват сърцата на зрителите.